Здравейте, скъпи учители, ученици и слушатели! Аз съм Айлин, а вие слушате ЕГ Радио. Днес на гости при нас са кандидатите за принц и принцеса от 11 Б клас – Александър и Радина. С тях ще си поговорим за тяхните планове относно предстоящият фашинг. Сега давам думата на нашия водещ Мариан. Здравейте от мен на нашите прекрасни зрители, както на нашите кандидати за принц и принцеса. Добре дошли. Здравейте, много благодарим за поканата. Здравейте, да. Първо ще ви помоля да се представите с няколко думи. Кои сте вие? Аз съм Радина Аз съм Александър. и ние сме тази годишните представители от 11 Б клас за принц и принцеса на фашинга. За себе си мога да кажа, че съм на 17 години и съм един типичен представител на зодия Риби. Обичам да прекарвам свободното си време с семейството и приятелите си, а отскоро се интересувам и от приложна психология и затова обичам да чета такива книги. Супер. Алекс, ти? В свободното си време обичам да спортувам и като цяло обичам да прекарвам много време в залата с моите приятели и треньорът ми, Владимир Запрянов. Искам да му благодаря, да. Супер. Да ви питам, защо смятате, че училището трябва да ви подкрепи с вота си за фашинга? Мислим, че училището трябва да ни подкрепи, защото ние сме не просто Радина и Александър, а сме Радина и Александър от 11 Б клас и това е клас, в който всички се подкрепят и сме много сплотени, клас пълен с много креативни хора, пълни с енергия и хора, които със сигурност са готови да се раздават, за да направят фашинга много, много готин. Защо ще кажеш нещо? Относно класа ли? Да. Относно класа мога да кажа, че, както каза Радина, сме доста сплотени и мисля, че аз съм отскоро в този клас, но мисля, че вече взех да се вписвам и взе да ми харесва, да. Страхотно. Каква ви е идеята за тази годишния фашинг или не искате да издавате на подавателите? Както знаете, темата все още не можем да я споделим, но нашата идея е, тъй като ние го обсъждахме доста дълго време и сме забелязали, откакто сме в това училище, че все по-малко хората се обличат и гримират по темата на фашинга. Затова ние сме избрали една неангажираща тема. Всеки ще може да се облече по темата и едновременно с това да се чувства комфортно. Мисля, че всеки човек има такъв тип и такъв цвят дреха, за да бъде по темата на фашинга, която сме избрали ние. Направим впечатление снимките и на двата класа. Много професионална изработка. Благодаря. Много хубави снимки. Благодаря. Да. Ще има ли нещо общо тематиката на снимката с тематиката на фашинга? Да, ние имаме много общи интереси. Един от тях е, че обичаме да ходим на картинг, да караме. И всъщност оттам дойде идеята за нашите снимки, а дори след това дойде всъщност идеята за темата, между другото, което е странно, но да, свързани са нещата. Абсолютно. Страхотно. По традиция, по принцип на фашинга знаем, че се вика някой известен изпълнител. Смятате ли да спазите тази традиция или да направите нещо ново и иновативно, като да речем вие да изпълните нещо? Ние сме отворени към новите неща, но тъй като обичаме да спазваме традициите, мислим да я запазим и да го направим по-старому. Страхотно. Идеи за изпълнител имате ли? Нещата седят малко по по-различен начин. Тази година сме решили именно нашите съученици да решат кой ще бъде гост на фашинга. Тоест, ние ще изберем не повече от 3 изпълнителя, като ги пуснем в анкета. И когато мнозинството избере, той със сигурност ще бъде гост на нашия фашинг. 3 изпълнителя, това е много, много ангажиращо, много висока топка. Те ще изберат един от тях. Който мнозинството избере, той ще бъде гост, да. Ще се гласува чрез вод, да. Да. Страхотно. Добре. Едно финално послание към нашите зрители, защо те трябва да гласуват за вас? Ние много ще се радваме, ако всеки един от вас ни подкрепи, като гласува за нас, защото това е едно уникално преживяване, което всички ние от 11 Б искаме да преживеем. И също така, мислим, че ще се справим доста добре с организацията на фашинга, също с това, че купона ще бъде на макс. Така че наистина много ще се радваме, ако ни подкрепите. Да, ще дадем всичко от себе си, вече всичко зависи от гласовете, да кой ще гласува за нас. Да. Страхотно, благодарим ви.
И ние благодарим. Благодарим.